тази прича реши да снимаме един клип с приятел, че мисля, че ще се получи доста бързо. Останали да се Иначе Дитрана яко ли се е получил? Да. Мютната Стас. Амир ще махнеш на всичко. Идвам към теб. При мен има хора, между другото. За 15 единя. Мисля с стинг бомбите. Един нокнат. Окей. Снайпът от някъде. What? Добре, брат, не ми дава да сложим покрива, не знам що. Браво. И представя си, нямам аз спамя покрив, то не ми го слага. Поне имам меткит. Аз ще дам и 2 минути. За мене. Патрони за помпа имаш ли? Да. Сейчас съм стачка. Добре, имам едно място. Оп, пред мен. Идвам. Много бавно ми се зарегнем, че това не да гледна на каска дори. Браво. Ой, покаска. Един е ног. Имаме такова като карта. Да бе. Та игра май хайкил може и да стане нещо. Там има такова с легендарни оръжия, обаче бая далече. Няма такова още. Да мана ли тази карта или? Махам глайдери. Да. Ако искаш да ходим, да ги вземем, бе. Отиваме. Тома за зона. Давай, Чай се. Сега ще маркна. Чакай, искам да си го набия с много скоро. Това ще ми покажеш на реплей. Ива още ми готова да се хилна.
Кончено. Те ако продължаваме, аз не Че, сега ще бачкаме къде не, трябва ходим. ние просто да направим някакъв хайкил пък. Ева майката на друго. 9. Някъде тука трябва да дойдем. Добре, да. Чай ще ми звънят. Да. Нещо. Оттатък. На бяла. Да. Трябва да си го Звънни на добия, мама. момчето. Няма как. Звъни на мамата още. Добре, къде е това? Тъпно. Чакай, Амире. Не те чувам в момента. Добре, добре. Оп. Сторим ще го бива. Ще много скоро. Браво. Тук има хеви снайпер, ако ще знаете. Чай сега. Знаеш, махам SMG-то. Или махам си емката, защото ако идем на там, той ще ми даде емка 100%. Чакай. Още го ударихме ми е към зоната. Чакай. Бай. Давай, тръгвайте към нещо, аз ще отида да се го убия. Ама ще дойде още хора. Чай, виж, там има един търчи. За скалата. След малко ще отидем. Ела да ми помогнем, че ще изтим. Ох, майка ти, някакъв че ми влепи. Това се появи. На малко е това, ако е същия пит. Сто 156 на за дървото. Ох! Минава ми гръб, да знаеш. Нок. Връщам. Добре. Давай, ама. Ще го правиш ли това? Един нокнат. Хелп, ще ми трябва малко хелп сега тука. Ай, пукат от някъде. Убийте. Друг. Тук има злато пиво, да се това малко. Имам. 90. Чакай само. Ела така, ела. Чакай, аз ще дойда. Идвам. Ти... Онова няма да ходим го взимаме, вече имаме супер лут. Пак го заебавам. Нещо друго имам. Тук има ли за стакване да взема такова? Нищо няма. Чакам ги трябва да пикнат, брат, ще пробвам да дам някаква каска. Къде са? Един 157. Там са май 3, обаче един на 157. Виж, скопника му не скопни, аз ще чупя стената. Ела. Слагам лоншпад. Лоншпад, бе. 15 кил, добре. Дай да направим една 20, да стане готин клип. Дали в момента снимаш? Да. Пред мене. Още ни.
брат му хитна. Десна като не се класка. Браво. Дай, чай ти спами ги, аз ще ръчна. Добре. Чакай. Това е на малко. Дай се силна, Или прибий го. Добре. Зад нас си да точно не. Ой, тука пандата от 9. What the? Тука май сме деца. Чук ли пиеш? Да. Още някакви ги. Ти го! Сдай! Един е! Маш, умре! Амире! Един твой! Спокойно. Майко, братле, тази много добра игра, бе, майко, уинне, пич. Ще ти ги оставя, тук правиш хайкил, Братле, верно имам шанс да си мина рекорда. Ще ти ги точи яко, или поне ще се опитвам. Добре, вземи хънтинга. Добре, ама ти вземи хънтинга да правиш много сколпове за клипа. Да. За мене. Само златен дига, ако има моя. Братлета, не се получава направо. Да мана ли на мини за глайдери или? О, чакай, аз мога да взема някакви неща, аз имам свободно. Метките глайдери. Вземи минитата, чакай. Взема глайдери. Окей, взимай. Аз ще взема хънтинг, мога ги много сколфам, както ти казах. Трапове имаш ли? Дай ми един, защото аз нямам и 0. Найс. Братле, ако загубим, ще ме фане яд. Мога да си мина кил рекорда, аре моето момче. Моето момче правим ги, нали? Ага. Да носа някакви ламерчета. Както ги гледаш, са май са такива, за сега са такива. Сега са хора ли ще търсим? Стой. Да му дам една казка. Къде е? Стой, аз сега ще го нокна. На кораба ли са? Не. Да убийте го, аз ще... И брат му видях, изчакай. Ще ги ръшна. Идвай с мен. Добре, харе. Разареждам хънтинг. Окей, то ще го оставя. Там на кораба има още хора, сега толкова го прибиеш това 16 кила. Гони го, лунч падна. Видя ли го къде е ли? Ама не, там има още повече хора, ще умрем. Няма да умирам. Абе, майката, дай ръжи. А точно тук ни нокът някакъв. Браво, бе! Найс. 15 кила. Последните трябва да ми ги оставиш, брат. Оставам ти ги всякак. Спокойно. 4 са. Взема ли ги, брат, си минавам кил рекорда. Аз моя не вече някак да го мина. Да няма някакъв бикши от това, ама. Аз тук не можа да взема нито един да еба аз. Аз ти взех 4-мата сок. Не, няма нищо. Чай сега, къде са уния?
Съмняваме, че уния са там на замъка. А, да, ей, там са! Ръшкаме ли? Какво стане? Отдолу са един, ама видях само един. Чакай, тропам тук, брат, че не дам каска. Дай, прибий го. Дефолт, Аз ще го наточа с хевиар. Давай! Дай. Я слагам лунчка. Чакай. Сложих ти го, ще ти го гоня, ще видим къде да чека къде отива. Опа. При мене. Ял първо тука. Ял е тук, е слаб. Къде е? Тук е. Точно при мене. Добре, остави го. На спами трапа. Чакай, стой тук. Сега ще го убия. Давай, аз ще гледам отвън къде го. Вдигай ме. Еби го то. Вдигай ме. Сори, ама то Ама аз просто като нокне. Аз искам да го клам, да го трапна, брат. Да. Сега даже ще не е по-лесно, защото сме... О, RPG! Брат. Взимай. Да нямаш метки в нещо, брат. Имам огън. Слагай. А, Аз тръгна да го трапам, брат, защото такъв пъмп не зададе, че направим става лошо. Нищо, още имам шанс да си мине рекорда. имаш и то голям. Брат ми 2 кила, брат. Нищо повече. Колко огъни? Само един имаш? Само един имам. Има само тук за траповете. Главното е, че на най-неадекватните най-им блоква. Да, брат, както ще ми даде 200 пъмп, виж, че той не знаеш къде се намира. Чаре, тук донося да даде нещо за хил. Свърп! Давай, дроп. Идеално. Ама тук е. Отдолу в морето падна. Ти видя ли го? Аз ще гледам. Ей го виждам в ръката! Стой, дай го кил. Дял го. Да. И той си пара малко неадекватен. Не бе, той ще литне сега към мене. Те са двамата. Остави, аз сега ще му вкарам едно RPG. Летят двама, внимай. Вай, брат, гледай ги колко... това са птици. Добре. Вижте там в бокса. Давай. Да ръшкаме ли? Стой. Минус шилца ти, давай. Ръшкам. Я си имам, че хилвам. Оставим ги. Аз ги убивам. Сам ще оправиш ли? Не, в едно сме. Трябва да ми го оставиш, брат, да си мина рекорда. Нямаш никакви проблеми. Братле... И сега толкова умре от зона. Чай. О, видях! Карай тук на ракета. Виж го, бе, брат! Ще го пикексом! Остави го. Добре. Спокойно, няма. Знам, то тук вече стане. Толкова килда ще бягат, не да се ревайва, спокойно. Убийте го, брат, да си имаш хайки. Но за хайки не действа около ми. Или го трапни го. Пикексом. Не, бе, брат! Нямаше как, брат, той Да, супер. Братле, това го стави на 20 HP. Много добра игра. Момчета, ако... 26 кила, брат. Рекорда си го броя за 17 пичове, ич мине, каквото искате казвате, то беше бати картофа, веднага можеше да си го килне. Трябваше го обича, ти казах. Ако ви е изкефила играта, момчета, лайк, сабскрайб, peace. God, oh my God, if I die, I'm a legend.